Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супермаркет Симулатор. Играта, в която имаме собствен магазин. Преди да започнем, искам да се насочим към предстоящият апдейт. А именно преместването на предмети без кутии, интеракции с врати, по-детайлно меню за настройки, почистване, кастомизации, още декорации, мебели, self-checkout каси. Което значи, че няма да имам нужда дори от касиери. Ап за икономиката на нашия магазин с цените, статистики, инвентар и така нататък. Кратци, моля, ще може да си сложим охрана, камери и антитефт врати. Срок на годност на продуктите. И, абе, още много неща. Нямам търпение да добавя този апдейт. Вие ако желаете още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да се запишете за гивауея на ето тази видеокарта. Като нещата, които трябва да направите, за да се запишете, са следните. Първо, да изтеглите мобилната игра Dice Dreams напълно безплатно от линка долу в описанието. Второ, да напишете коментар по това видео и трето, да се абонирате за канала ми. Победителят ще бъде изтеглен на 1 юни. А сега да започваме. Така, приключваме денят от преди и стартираме следващия. Колата се е покачила. Ето тази. На 2.88. Окей. Нека прегледаме от какво имаме нужда. Започваме от тук. Картофи, йогурт и сода. Ох, дано добавят човек, който автоматично да ни пазарува. От количките смятам, че имам мляко, вода, пармезан. И трябва да ни добавят да пазаруваме повече от 10 продукта едновременно. Моцарела, туна и яйца по 4 и по 6. Ох, туалетна хартия, ама разбира се. Те просто я изяждат нея. Басмато рис, мляко, масло, препарат. Оу, и спагети. И това е. Мали, пред магазина стана мазало. Поръчахме абсолютно всичко. Трябва да си оправя нещата с банките. Като не съм плащал и нямам пари да изплатя даже. Тия заеми. Леле, нямам пари дори да си платя наймът на помещението. Положението е трагично. Складът е почти пълен и ей сега ще започна да му помагам на нашия приятел със реденето. Защото няма да приключи скоро иначе. Гледайте какво става. Той поне реди доста по-бързо от мен. А касиерите са дошли 3 часа по-рано и сега ще си почакат. Знаете ли кое забравих да проверя? Ето тук фризерът. Нямаме пилешко. Пиците, пак казвам, никой не ги купува. Не знам защо. На адекватна цена са. Тук това е малко по-скъпо, нека го намалим. Мале, то ще има ли пари да купя? Въй. Останах с 8 долара. Ненормална работа. Фалит, край, затваряме. Добре, това е последното нещо, което зареждам. Обаче се чудя, не бях ли поръчал още неща? Той да съм и да не съм, пари нямам, така че отваряме. И да видим. Представям си колко по-трудно ще е, когато и продуктите имат срок на годност. Както да речем, тая пица никой не я купува, да, ама аз трябва да я зареждам. И да зареждам, защото срокът ще изтича. Първото нещо, което трябва да заредя след като изкарам някой лев, е туалетна хартия. Тъй като всички знаем колко доходоносна е тя. Носи ни цели 5 долара профит. О, мога даже и да я оскъпя с 11 стотинки веднага. Айде.
Тук хладилниците изглеждат доста добре заредени, така че няма да поклеждам дори на там. И скоро ще вдигна ниво. До краят на този ден, предполагам. Имаме пари за туалетна хартия май. Оу, 45. Нямаме. Трябва ни и шоколад. И малко от тази зърнена закуска. Това е. Добре. Добавяме към количката. Аз все си мислех, че добавих такава. $100 за 3 продукта. Трудничко е, трудничко е. Оп. Тази взима и пилищарника. Трябва да добавим. Видяхте ли какво направи? Ето за това говоря. От тези продукти, които вземат много пространство, хората много обичат да грабят от тях. Този взима пица, не мога да повярвам! И тази, браво, и туалетната хартия свърши. Давайте да поръчваме. Ще ги зареждам ръчно, тъй като... Докато колегата си свърши работата, ще трябва да затварям магазина. Добре. Този кашон ще го оставя ето тук до касата. Бързо туалетната хартия. Давайте, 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 грабете, грабете. Пари ми носите. Ще трябва да купя и още. И да си платя сметките, обаче, че... Не искам да фалирам. Мале, мале, тука на тая каса стана мазало. Добавяме два кашона с туалетна хартия. Идваме да си платим наймът. Топ. И остана само това към банката, което е адски много пари. А на мене ми се искаше днес да направим нещо по-така. Ама уви, те парите се изпариха. А уж ги бях събирал предварително. Оу, и брашно нямаме никакво. И двете са на свършване. Добре, дайте утре ще оправям нещата с сметките. Сега да си гледам магазина, защото той е по-важен. Предполагам близо $2000 ще ги събера. Предполагам близо $2000 ще изкарам днес. А най-лошото е, че аз изтеглих и двата заема в един ден и мисля, че... Знаете ли какво сещам аз? Я да видим колко дни има заплащане. Така, 3 дни до това. Общо дължим 6000. Ако това го изплатя по-рано, другото после ще ми е доста по-лесно да го връщам. Мале, много бързо мина първия ден, то се стъмни вече. Да видим тук как стоят нещата. Добре, всичко е топ. Моцарелата е малко така поизчезнала, но и протоколовия сок трябва да бъде зареден. Добре, всичко е точно. Еми, купувам протокалов сок, кафе и какво друго? Май, всъщност нищо друго няма да взема. Пилото вече мога да го заредя. Идваме до компютъра. Оу, много пари са, бе. Едно кафе ще сложа. Тръгнах да пиша портокал. Ужас. Ох. Хвана ме алергията от гадните клиенти. Някой не се е къпал. Мирише. Денят свърши. What? Аз не знам дали успяхме да избутаме и до $1500. Зехтин и олио. А така, купуй го, купуй от тия. Тия са скъпи. $20 парчето. Дайте да му вдигнем цената. 54 стотинки все пак. На всеки два продукта по долар. Ми... Така, като гледам, май това ще са последните клиенти. Има ли някой по улицата? Няма. Ще завършим с $1000 общо. Еми то и то, $1145 и приключваме този ден с $400 профит. Мале, мале, мале. Хлябът е поевтинял. И то доста. И ето това.
Но пък има два продукта, които са с повишени цени. И днес почти няма да зареждам. А е много добра новина. Определено ще ми трябва приложението, което оправя сами цените. Медът е поскъпнал. И захарта. Той па няма що. Какво поскъпване само с 24 стотинки, а хляба с цял долар го свалих. Направо потрес. Добре, нека видим сега как стоят нещата с заемите. Два дни остава за това. Той е 100 долара. И ми струва 1146, за да го покрия целия. Знаете ли какво обаче? Много повече си заслужава да покрия този големия първо. Защото тук лихвата е ужасно висока. Тук ще платя само 200 долара повече, тук 700 повече. Така че, нека се опитам да избутам до 2900 долара днес. И се надявам да не ми се налага да зареждам. Но ще трябва да заредя картофки. Минимално зареждане. Не знам какво поръчах тук, що обаче. Освен картофките. Какво бях сложил в кошницата? Лад? Аха, добре, олио. Ако трябва това тук, няма да го платим отново. Ще остане на един ден. Но поне няма да връщам лихва. Много зависи от клиентите. Че както видяхте, вчера май нямаше толкова много и това ми спъва бизнеса. Айде, който разбира, тук се спира. Господине! Господине! Сигурен съм, че жена ви би се зарадвала на... На какво? На един препарат за пране. Ехо, чувате ли ме? Гаден бизнесмен. Ето тази обаче се е запътила право към магазина. Опала! За момента бих казал, че върви добре май. Има доста клиенти. Колегата гледам, че зарежда. Ще трябват от яйцата след малко. Оле. Оле, белината свършва. А така, давайте. Купувайте от водите и от млякото. От тях има много. Пилешко нямаме. Айде. Само още 1500 долара някъде. Ще го избутаме според мен. Как мислите? Не би трябвало да имаме проблем. Не би трябвало да изкупят чак толкова много стоки, ако не зареждам един ден. Оу. Добре. Туалетна хартия, моцарела. Ще похарчим някой лев. Сапунче и белинка. 100 долара. Нищо. Трябва да има, иначе няма как. Още доста време има от деня. Да не забравяме и че след работното време могат да влизат и да пазаруват. Давайте. Покажете ми, че сте добри хора. Всичко е на лятна разпродажба. 50% на абсолютно всичко в магазина. Преди това цената обаче е вдигната още със 100%. Не се притеснявайте. Big business here. Яйцата по 6 трябва да взема. А това са по 8, не по 6. Окей. Поне не са скъпи. Пускам лампите, да привлича клиентела. То може би... Аз вчера май бях забравил да ги пусна. То може би за това накрая дойдоха толкова малко хора. Айде, гледайте колко много сте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 човека имаме в момента едновременно в магазина или 9, че тази жена не знам откъде се появи. Ако всеки от вас закупи продукти на обща стойност 100 долара, много хубаво ще ми направите. Право ще ви обичам, разбирате ли? Ще е готино, ако добавят и апдейт с ревюта от клиенти. Колкото повече позитивни ревюта имаш,
толкова повече хора да идват. И един паркинг да направят, между другото. Да го направим Kaufland. И да пускаме досадни реклами, че тук са на правилното място. Ей, мадам, що беше само за 11 долара, да е? Заради такива като теб сме на това дередже, разбираш ли? Да вися тук на Педро над главата. Или не знам кой беше ти даже вече. Не ви помня. Не бях влизал от играта от две седмици. И им забравих имената. Ау, не мога да пазарувам повече, нали? Да. А нямаме туалетна хартия. Кофти. Добре, глътка вода за успокоение. Ще успеем ли да избутаме до 2900 долара, да видим. Мале, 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 мале. Рафтовете позапустяха. Поне хладилниците са фул. Няма да се занимавам да ги редя тях. Добре, това може би са последните двама за този прекрасен ден, който мога да кажа, че мина изключително добре. Няма да успея да събера парите, но... утре през деня ще изплатим този голям заем, който взех. Няма да се притеснявате така. Гледайте сега профитът какъв е. Опа, 1600, това е нещо друго. Блич и млякото са по-ефтини. Оле, оле! Много по-ефтини, това мляко или другото? О, това е по-скъп, а не. Е. Са казвали, че това е много скъпо и не са го взели. Мизерници. Гледайте с колко много падат цените. А кое е поскъпнало? Зърната закуска, вау! Голяма работа. И другата зърнена закуска. Оф. Дори не са поскъпнали с толкова много, с някакви 20-30 стотинки. Хляб, кейк, спагети, млед и захар. Мед и захар. Няма да купуваме много. Зареждаме магазина до 2000 долара. Даже ще гледам да не падам до 2000. One day left. Задължително трябва днес да го платя това нещо. Друго нямаме. Мистер Пропър. Ле-ле-ле-ле-ле, много ми е гадно да го гледам така магазина, но много ми е гадно. Еми, това е. И туалетна хартия ще купя. И отварям. Айде. Малко пари ми трябват. Много малко. И повече без заеми, че направо положение... направо положението е тежко. Да, помагат ми рязко да добавя нови неща. Обаче след това висим 1000 години на едно и също място. Особено когато са няколко заемите. Солта и чая не съм ги зареждал от 1000000 години. Я да добавя. Чая си е скъп, солта не е скъпа. Е, не! Той я награби... 15 кутии от захарта. Този пък изри на рафта с басматия ориз. А така, купувай, купувай от тия. Три взе. 60 долара, супер! Картофи ми трябват. И от този препарат. Мале, то е 150. Въй, аз не мога да мръдна.
от препарата за почистване ни трябва. Този поне е ефтин. Мале, мале, главата ми лудна. Осъзнавате ли? А най-отдолу трябва да бъде май. Дайте бързо него да зарадим, че той изчезна просто. Господина. Хайде! Да проследим какво се случва насам. Имаме от всичко. Добре, за момента слагаме пауза на пазаруването и очакваме да достигнем 2900 долара. Нали толкова ми трябваха, я да погледна. О, не! О, не! То тези си остават! Добре, аз платих голямото нещо. Само това се надявах да не е така. И е точно така. Много кофти. Просто по доста кофти начин работи системата. Взимат си лихвата каквото и да става. Значи, ще го тегля за повече време. Да, ще бъде по-висока лихва. Обаче аз ще го изплащам по-рано. Ето вече мога да върна този, дето остава един ден. Че нямам представа какво ще се случи, ако не го платя, а не искам да разбирам. О, пирското ни е свършило. Той него ли носи? Не, нещо друго носи. Вода. Една бутилка остави, видях го. Така, да заредим пирешко. Не знам колко ще ми е профитът от днес. Но парите, с които ще остана, няма да са никак приятни. Пак туалетна хартия нямаме. Шоколада и той ни свършва. Ей, сега ще си бере лайката. Айде да, този щант е пълен. Всеки момент ще затворим, но няма да се занимавам да... Не, бързо, бързо, бързо. Рис, може би. Хората ще искат. Ето така. Да се знае, че съм го поръчал. А това другото, какво? А това тук, какво е? Паста. Нея не знам от кога не съм я купувал. Явно няма много интерес към нея. Но вдигнахме 24-то, даже почти 25-то ниво. Това е изключително добре, защото скоро ще ни се отключи още един готин лиценз за сосове. В момента имаме два отключени, които обаче нямам пари да купя. За мусака и така нататък. Месо, бил яйца. Абе, адски много работи. Но пари няма. Играта изисква ужасен грайнд. Ама ужасен. И така завършва този ден, като балансът ни е 800 долара. А профитът... О, един продукт не е бил намерен. Предполагам това е било пилешкото. А, не, или пицата. Това е поскъпнало, съвсем мъничко, а така няма продукти, които са надолу. Това е много добре. Сега. Това трябва да го платя сега. Той ще го платя малко по-късно, защото трябва първо да заредя. И ще е хубаво да си платя сметките. Оле, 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 оле. Въй, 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 въй. Такива неща не ми харесва да виждам. Паста, мляко, шоколад. Братле, айде моля ти се, размърдай се и ми помогни, защото няма да свършим скоро. А така. Ако не те мързеш да си ги вземаш и от тук, щяхме да вършим още по-добра работа. Ама не, теб те мързи.
Нека през това време аз прегледам какво друго трябва да се вземе от тези кейкчетата. Зърнените закуски. Брашно. То няма ми стигнат парите. Ще взимам по един пакет. $200. Еми, толкова. Макар и по един пакет. Пак не стигнаха. Нека аз наредя тези, които са отвън пък. И тези вътре да реди. Видиш ко заредих ли? Оу, пица забравих да заредя. Еми, шанс. Така или иначе дълго време някои купуваха тая пица. Не знам как така изведнъж решиха да вземат цялата. Сигурно, защото срока тръгна да изтича и... Магазинерът тайно е пуснал някаква промоция. Айде, последно. И сме готови, отваряме. Той ще реди през това време. Но да, за другият път определено първо ще събера пари. И тогава ще правя каквото и да било, без да тегля заеми, че гледайте сега. Имаме нужда от сокчета и от коли. Нека ги добавя. Ето така, по-лесно ще ги намеря. Кола. Сокчета. Имаш още нещо. Пица. Пица. Дилешко. Ми трябва $200. Ще почакат малко. Оу, минус точка видях. Клиентът не е намерил нещо. Съжалявам. Но сме пред фалит. Какво да направя? Това са какви сокчета са, ябълкови. Иначе сме на 25-то ниво. Мръдни се, пречиш ми. Тези тук хубаво ги заредих и ще имаме доста напред. Ама останалите... Да не коментирам. Вече имаме пица, сега пък нямаме картофки. А пък балансът в сметката ми прави, да не казвам, чип и чапа. Шик, шак, шок. Искам да си балансирам магазина, така че да имаме хем винаги пари, хем продукти. А не да изнемогвам в последния момент. Като сега. Вече имаме достатъчно пари да поръчаме тези неща. Най-лошото е, че те дори не са и много. Само три малки кашончета. И пари, йок. Ама нали, клиентите трябва да се сърдят. Като няма от нещо. Туалетна хартия. Отново белина и сапун. Нека вземем повече, че... Ето така. Това е нещо друго. И да платим възможно най-много от евтините сметки. За да знам, че съм ги отметнал. Ох, дано добавят и малки ролки туалетна хартия, че с тия големите няма да се разберем. Много бързо свършват. Добре, възкръснахме. Магазинът е отново зареден. И всичко бих казал, че се случва нормално. Яйцата са на свършване. Пуснах ли лампите на тия? Пуснах им ги. Не заслужават. Плащаме тази сметка и тази. Тук ни останаха... Оу! Оу! Тази я забравих! Ей, сега ще я оправим. Има време до края на деня. Ще ги изкарам тези пари. Трябва да поръчам бързо пилешко и картофи. Бързо! Така, добре, готов съм. Че може да ми донесат някой лев случайно, ако някой ги купи. Самоковските картофи. Добре. Събрахме и парите. Плащаме тази гадна сметка. Тези постой нещо ще ги оставя за последният момент. И трябва да се оправя с тази тук, която е от 400. О, желираните бомбони свършват. Я ги забравих, че съществуват.
Се тая, де. Едва ли се купуват и толкова много. Последен клиент. О, всъщност не. Този е бил предпоследния там. Тази жена... доста интересни и различни продукти я напазарувала. Като с нея май даже ще стигнем да си платим последният висок заем. Ама по-добре не, защото цената му няма да мръдне. А пък ние имаме нужда от мляко и други продукти, така че да. Утре ще покрием всичките неща. Три продукта не са били намерени, един е бил твърде скъп, как така, като уж правих цените, нямам представа. Доста разходи. Приходът ни е бил 1900, което не е кой знае колко, но какво да се прави. Гледайте сега, това е скочило с 1 лев, добре. А сапунът с колко е поевтинял? А! Ме той нали уж беше поевтинял, бе. Аз трябва да си прегледам цените на всяко нещо, че... явно има разминаване тук-там. Охо, ето тук е доста по-скъпо това. Затова не го купуват. Ама... как са им се сменили сумите на тия работи? Добре, всичко друго е окей. Хора, ние до тук ще приключваме с този епизод. Ако желаете още на играта, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и да не забравите да се запишете за раздаването на видеокартата. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.